Музикалният театър подготвя една амбициозна лятна програма, не само на сцената на сградата на нашия театър, но също така и подготвя един фестивал на музикалния театър, който ще бъде изпълнен на открито в парка на Военна академия на едно прекрасно място. Това е фестивал, в който ние имаме амбициозната задача и приятното професионално задължение да съберем състави тази година като първо издание от България, а с амбициозното ни желание от следващата година той да стане и балкански, и международен, обхващайки Европа на всички музикално-сценични форми, които в себе си приемат и музикалния театър, и мюзикъла, и модерния балет, и оперетата, и операта. Тази година акцентът е върху мюзикъла и съвременните балетни форми. Открива се на 25 юни с концерт «Една нощ с хитовете на Бродуей» от солистите и балета и оркестъра на музикалния театър. На 26-ти от сцената на Софийската опера и балет спектакълът «Келетниците» ще бъде включен специално в програмата на този фестивал. А на 27-ми Старозагорската опера ще гостува с три едноактни съвременни балета. На 3 юли ще бъде варненският спектакъл «Коса», а на 4 юли спектакъла на музикално-драматичен театър Константин Кисимов «Криво разбраната цивилизация». Фестивал ще бъде закрит на 10 юли с атрактивния спектакъл на балет «Арабеск» «Кармен Колекшън». Това е първо издание на Софийски фестивал на музикалния театър. Освен това искам да поканя зрителите след пандемичните ситуации в държавата. Най-накрая публиката, която ни подкрепеше и която дори не върна билетите си, а ги призавери, ще има удоволствието преди закриването на сезона, този така интересен, тежък, но изпълнен с много оптимизъм сезон на музикалния театър. Ги каним на три спектакъла на «Фантома на операта» и три спектакъла на «Цигуар на покрива». На 4, 5 и 6 юни спектаклите на «Фантомът на операта» ще бъдат в петък и събота от 19 часа, в неделя от 17 часа и «Цигуар на покрива» на 12, 13 и 14 юни, петък, събота от 19 часа, а в неделя от 17 часа. «Цигуар на покрива» и «Фантомът на операта» ще бъдат изпълнени от сцената на нашия театър. Те ще бъдат на закрито. Предстои също така и «Царица на Чардаша» за финала на сезона, с което ще приключим спектаклите на закрито. А за детските ни почитатели имаме спектакли на «Кинокабана», които ще бъдат през месец юли, месец септември на открито, а също така «Фантома на операта» на 5 юли и на 5 септември ще го играем на откритата сцена на Античния театър в Пловдив, а «Цигуаря на покрива» на 15 септември също на сцената на Античен театър в Пловдив. А мюзикълният фестивал, който ще бъде Софийски фестивал на музикалния театър, като музикалния театър, това е не музикалният театър Стефан Македонски, а музикалният театър включва всички музикално-сценични форми. Призвани исторически се чувстваме именно ние да направим такъв фестивал, който да обхваща жанровата принадлежност, за която ние преди 2 години празнувахме своята 100-годишна потомствена история.